Получих следното съобщение в Инстаграм и супер много се зарадвах, защото от близо 2 години не бях приемала индивидуални поръчки и мисля, че е време да започна. Едно много мило момиче иска да зарадва баба си за 8 март и се е спряло на тази роза, като харесала в интернет, но разбира се, аз мога да пресъздам през моя поглед и в моя стил. И тук в това видео ви показвам част от процеса. Искам вие в коментар да ми напишете колко време според вас е отнело изработката на една такава брошка и вие бихте ли зарадвали баба си с нещо подобно или някой друг близък. Ето тук вече е време да опаковаме и да я изпратя към момичето, за да може да я подари на време за празника. Надявам се много да я хареса, защото аз направо се влюбих в този модел. Изключително стилен, красив и не е толкова, как да се каже, масов. И много добре се получи според мен, според вас.